Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. В класните стаи от днес се връщат учениците от 7, 8 и 12 клас, след като от началото на януари присъствено учат и децата от 1 до 4. Това прави около 60-70% от всички ученици. Другият месец предстои в училищата да се върнат и останалите класове. Всеки директор трябва да организира спазването на мерките за безопасност, както са разписани в заповедите на министрите на здравеопазването и на образованието. На входовете не трябва да се допуска струпване на ученици, там ще се наблюдава дали има деца с симптоми. Движението в коридорите ще е в определени посоки, ще се дезинфекцира, стаите ще се проветряват, ще се използват и закупените вече пречистватели за въздух. Носенето на маски е задължително. За учениците от 5 до 12 клас е задължително, с възможност, да, включително в час, с възможност за решение от гледна точка на така наречените почивки от носенето на маски, т.е. при отворени прозорци, при почивка, но в общите помещения това е задължително, при коридорите, разбира се, навън на двора също могат да бъдат без маски, ако няма смесване на групи. Едновременно с това в София засилват проверките за спазване на противоепидемичните мерки. За последните две седмици са съставени 600 предупредителни протокола и над 160 акта за неспазване на изискването за носене на маски. Столичната полиция е извършила и проверки на поставени под карантина на 2860 души. Според данните на един информационен портал, новите случаи на COVID-19 са 719, но и при по-малко направени тестове 9876, така положителните проби са малко над 7%. Това е лек спад в сравнение с последните дни. В болница са 2969 души, излекувани са 1068, починали са 40 души. 4207 са вакцинираните през последното денонощие, така общият им брой става 50124. И към пандемията в Европа няколко държави вероятно са минали поредния пик на заболяването, но данните трябва да бъдат анализирани много внимателно. Въпреки че броят на заразените остава висок, здравните експерти във Великобритания смятат, че пандемичната крива тръгва надолу. В страната вече има 10 милиона души, които са получили първата доза от ваксина срещу COVID-19. Спад на новозаразени и в Испания. В Германия се наблюдава подобна ситуация. Намалява броят на новозаразените и на онези, които се нуждаят от интензивни грижи. Положителната тенденция обаче е застрашена от бързата мутация на вируса и от недостатъчната информация дали ваксините, които в момента се прилагат, са ефективни срещу тях. На двудневно посещение в Москва пристига върховният представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. Снощи в Туитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречи на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Срещата между Борел и министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров е планирана за утре сутрин. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украина са сред другите теми, които ще се обсъждат в Москва. Междувременно група американски сенатори от двете партии внесоха законопроект в Конгреса с искане за налагане на санкции срещу Русия заради случая Навални. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News BG, в мобилното ни приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи.